Здравейте, уважаеми зрители! Днес ще подложим на тест BMW 320D Touring. Баварското комби е във версия Sportline. Това се усеща и по дизайна на екстериора, и по някои от елементите в интериора. Задвижването става от познатия 4-цилиндров Comarel Diesel с работен обем 2 литра и мощност 190 конски сили. Ето малко повече подробности за BMW 320D Touring. Още с пускането на пазара през 1975 година, трета серия на BMW положи основите на сегмента на модерните спортни лимузини, поставяйки стандарти за динамика, ефективност и емоционален дизайн. След продадени над 14 милиона бройки, тази серия продължава да се радва на голямо търсене. Днес, 40 години по-късно, всеки четвърти продаден автомобил на BMW е седан или комби от трета серия. Всичко изброено до тук дава представа за повишения интерес към новата трета серия и за да добие лични впечатления, взимам за няколко дни един от тестовите автомобили. В случая става въпрос за пълноприводна версия Touring, задвижвана от обновения 2-литров Twin Power Diesel. Дизайнът на екстериора впечатлява с прецизност и внимание дори към дребните детайли. Отпред има нова броня. Фаровете са адаптивни, светодиодни. Същата технология е използвана и при изработката на дневните светлини, светлините за мъгла и стоповете. Отзад има нова броня, а джантите са 10 спицови. След направените промени, габаритните размери на BMW 320D X-Drive Touring са претърпели леки корекции. Дължината е 4633 мм, широчината 1811 мм, височината 1434 мм, а междуосието 2810 мм. Диаметърът на завой е 11,7 м. Клирансът е 145 мм. Обемът на багажника е от 495 до 1500 литра. Собствената маса на тествания автомобил е 1680 кг. Гумите са 17 цолове с размери 225 на 50. Окачването е независимо. Макферсън отпред и мултилинк отзад. Сервоосилвателят на волана е електрически. Спирачната система е с вентилирани дискове отпред и отзад. Серийно се монтират системи ABS, спирачен асистент, EBD и ESP. Сядайки в салона на BMW 320D X-Drive Touring, за пореден път се уверявам, че хората от Мюнхен знаят как се прави удобен и ергономичен интериор. Седалките са кожени с червени видими шевове. Предните имат ясно изразени странични опори, електронастройки и системи за отопление. Мултифункционалният волан също е тапециран с кожа с червени шевове. Таблото с 4 аналогови уреда с черни циферблати и бели цифри осигурява лесно и бързо разчитане на показанията дори при движение с висока скорост. Heat-up дисплея прожектира най-важните данни пред очите на водача. Типично за автомобилите от тази марка всички бутони са разположени ергономично и интуитивно. По таблото и по панелите на вратите има оцветени в червено алуминиеви апликации. На разположение на водача е навигация Professional, за добрия саунд се грижи мощна аудиосистема, а приятният микроклимат се поддържа от двузонален климатик. Вляво от джойстика за смяна на предавките са монтирани бутон за изключване на системата за стабилност, превключвателят за избор на режими Eco, Comfort и Sport, а в услуга на водача има още BMW Connected Drive, датчици за осветеност и дъжд, адаптивен круиз контрол, камера за заден ход, Parktronic, iDrive, електрозадвижване на петата врата и други. Голям стъклен покрив, чиято предна част може да се отваря, осигурява обилно количество светлина в салона.
Задвижването става от познатия. 4-цилиндров двулитров Комарел дизел с мощност 190 конски сили, 400 Нм максимален въртящ момент, преминават през 8 степен на автоматична трансмисия. Задвижването е Хикс Драйв, т.е. 4x4, перманентно през цялото време. Работният обем от 1995 кубика е получен от цилиндри с диаметър 84 мм и ход на буталата 90 мм. BMW 320D X-Drive Touring се ускорява от 0 до 100 за 7,6 секунди и достига максимална скорост 222 км в час. В зависимост от размера на гумите, заводските данни за разход на гориво са 5,4 до 5,8 на 100 в градски условия, 4 до 4,4 на 100 извън града и 4,5 до 4,9 на 100 среден при емисии на въглероден двуокис 119 до 129 грама на километър. В края на теста е изпълнен както винаги с многократно изпробване на динамичните характеристики, спиране и потегляне. Борткомпютърът отчете много добър среден разход от 5,6 на 100.